Това е този филм, същия двойката. Кръка ми има алегройката. Там път. Ама няма го чекни, защото е то. Майко, тук някой се е направил басти X-Factor парчета. Все още е First Person. Това е версия 2, когато добре изгубва лошите. Аз съм нещо от сорта на господин излез ми от филма. О, майко, чувам звуци отново. Все едно съм на Survivor. И пише букварно слово. Ха! Не, ти дай бащето. Найда! Ено и там парче е твое. Мале! Тук са го правили хора, които правят ти, бе. Майко! Знаеш какво е ти, бе? Това е за колелета, човек! Точно! Майко! Това е за колелета. Аз ще се убия. Майко! Гледайте ли чайче? Не, бе. Да, не знам, пащо не струва. Майко! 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 Пашо и Лянчка Мария, брат! Това е хамак! Путко! Путко! Това е най-приказното място на планетата. О, гъщи. О, няма гъщи. Я направи някаква физиономия с цици, бе, брат. Майко! Така, този клип е сега след малко ще завърши, защото трябва да пусне една вода. И ще е много яка сценка, ще вкарам от втор ДС в трети и четвърто. Ето са бламгащите.